Водач на листата в област Видин съм аз, Огнян Ценков, общински съветник в сегашният общински съвет в община Видин, бивш кмет на община Видин в мандат 2015-2019 година, преди това заместник областен управител. Военен съм по професия, работих и в системата на Министерство на вътрешните работи. Втори в листата е Албена Георгиева, областен управител, заместник областен управител, педагог, магистър публична администрация. Трети в листата е господин Венци Пасков, заместник мед в моя мандат 2015-2019 година, дългогодишен директор на регионална дирекция социално подпомагане. Четвърти в листата е Лозан Лозанов, два мандата кмет на община Димово, земеделски производител. Пети в листата е Калин Каменов, млад човек, икономист и предприемач. Шести – Николай Маринов, наш съгражданин, развива семейен бизнес, земеделски производител. Седми – Иван Цолов, основоположника и инициатора на ретропарада, парада на старите автомобили в град Видин, инженер, воден спасител и треньор на водните спасители. Осми – Илия Петков, психолог, млад човек с опит в местната власт и в образованието.